При близнаците как стои въпроса? Близнаците в кои от трите родови линии са? Това е доста интересен въпрос и сега ще ви дам отговор. Близнаците, макар че е една бременност, това са две линии. Без значение дали са еднояйчни или двояйчни. Няма никакво значение. Въпросът обаче е по-интересният кой коя линия е и как да разберем това. Ще ви кажа. Разбира се, най-лесният начин е по характеристиките, защото те ще отговарят на две различни характеристики, но още преди да са се проявили характеристиките, може да се отговори на този въпрос последния начин. Този, който се ражда първи, е втора линия, а този, който се ражда втори, е първа линия. Защо? Защото този, който е второродения, е заченат първи. Първо се заченва единия зародиш, който отива по-горе в матката, след това се зачева втория зародиш. И по начина, по който са заченати, по обратния ред се раждат и идват на бял свят. Така че, ако сте първороден близнак, вие сте втора линия, ако сте втория, сте първа.